Бакуган, бойци в действие. Бакуган, стопче! Висши Бакуган играчи, подгответе арената за битка. Въоръжи се с Бакуклик или отвори своя Бакурак и избери играч от колекцията си. Бакуган бойци, готовност! Битката започва! Сега имаш много нови Бакуган бойци за твоята многочислена армия. Това е финалната права. Само един играч ще бъде първи. Бакуган, време е за битка. Бакуган, играчка номер едно в света от Феликс Тойс.